човекът да отиде там. Нашият призив и да ни изяви Бог любовта си, то не е временно, с външни временни белези. Ние трябва да сме плодоносни. Както, ако си спомняте, Йоанна 15 глава. Аз се приготвих тук да я прочита. Нали, Исус казва така: аз съм истинската лоза и Отец ми е земеделецът. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, Той я отрязва. И всяка, която дава плод, очиства я, за да дава повече плод. И по-нататък в 4 стих казва: пребъдвайте в мен и аз във вас. Постоянствайте. Ето това е целта на нас. Да бъдем постоянни. Защото има нещо, което е онова, което е временно. То след време, като не дава плод, то си пак показва, че всяка пръчка, която е в мене, защото Исус каза: аз съм истинската лоза. И ако ние сме в Него и пребъдваме, постоянстваме в Него, ще дадем плод. Сега, аз не искам да кажа, че безнадежни да останем, че Той не ни помага и че няма да ни помага. Но мога да дам една хубава картина. Ной. Този човек получи откровението от Бога. Бог му показва, че ще нанесе гневът си върху всички онези, които не приемат неговото послание. Както примерно на сватба. Идва поканата и ти казва: ето ти поканата и еди кога ще бъде сватбата. И ти се подготвиш за сватбата. Поканен си. Така Бог призовава всеки по лицето на земята, изявява любовта си чрез благовестието. Не чрез това, че елате сега да видите съживителни служби. Пак повтарям тези неща. Елате да видите сега съживителни служби. И даже пишат съживителни служби. И за тях съживителни служби да има аларма, да има развлечение на хората. И хората отиват поради развлечението, че там е на тях интересно. Да бъде интересно там да има такива лампи, светещи, и да направят някаква музика, която да казват: предайте се. Тихо, тихо сега, той е тук, той е тук, той е тук. И ти да се поддадеш на такива манипулативни неща. Докато Словото на Бога е Слово на Бога, което всичко чрез Него станало, и ние чрез Него ще бъдем това, което трябва да сме. За да разберем на някого, примерно Минчо иска да ми се обясни, ама като мълчи и не ми казва нищо, аз откъде ще го разбера какво иска този човек да каже? Нали? Извинявай, че казах този човек. Нали? Отде ще разбера Минчо, че какво искаш? И той така. Или пък той ми говори, обаче аз съм се обърнал с гръб и не давам внимание на неговите думи. Така и Бог, когато ни говори на нас, иска да ни научи за добро, а ние отвърляме Неговият глас и се обръщаме към нещо, което ще ще ни привлича. Не, ейледжибзи. Кажете го на български. Ще ни забавлява. Ще ни забавлява. Забавлява. Български не знаем. Забавлява. Забавление. Да, ето това търсят хората. Развлечение и забавление. Да ни забавлява нещо, което да ни стане хубавичко. Забавлението за плътския човек, това е хубаво. Отколкото Словото на Бога. Защото ние
за да бъдем наистина такива, каквито трябва да сме, трябва да внимаваме на Неговото Слово. Както Ной каза. Една добра картина. Ако някой не знае за Ной, има и в YouTube, нали, да си напишете филма Ной. Поне ако не е. Или пък можем да дадем в Библията, къде се намира, нали, да прочетете най-добре историята за Битие 6. Ной. И да видите тогава какво Бог направи. Разбирате ли? И когато Бог каза на Ной, че грехът се умножава, тогава нещата стават по-лоши, по-опасни, да вики. Когато започва грехът да се развива много бързи, когато започва да бъде животът по-развлечение да има, по-комфортен, по-лесен. Отпреди майките ни пераха с ръката, нали? Бяха такова, люлките бяха така с... Ченгел. Да. А сега вече На има гредата. различни по-лесни, има прахосмухачка вместо това. Нали? Обаче вижте какво става. Колкото по-удобно става, хората повече започват да стават по-опасни. Светът става по-страшен. И тогава ние трябва да сме още по-внимателни. Много, много внимателни. Защото грехът може да ни направи злобен. Поради ревности. Защото ние не притежаваме тези неща. Разбирате ли? Как може еди кой си да успява? Защо аз нямам шанс? Или така просто това нещо да ни направи нас такива безплодници да сме. Да ротаем срещу Бога и да кажем тогава на Бога. И до такава степен ние да дойдем, че да я накараме. Бог, ама етер вече с този Бог. Аз вече трябва да се оправям. Бог, ама стига вече с този Бог. Всички от тези, които са временни, които са податливи повече на греха, които не постоянстват, както Исус казва, всеки, който не пребъдва, не постоянства в мене, Отец ми ще дойде и ще го отсече и ще го хвърли на земята, да изсипне, за да бъде на огън. А всеки, който дава плод, той ще бъде очистен, за да дава още повече плод. Разбирате ли? Времената ние можем да ги разберем, както и казваме, като видим, че малко, утре ще бъде времето горещо, нали? Или разбираме сезоните, разпознаваме тези неща. Лицето на небето. Да. Казваме, зимата се заминава, започна да напупва дърветата и сега цветчета, сега вече дойде. Идва и лятото, хубавото, красиво лято, нали? Ние разпознаваме тези неща, а не можем да разпознаем Божите неща. Защо? Защото даваме си умът повече на плътските неща. Повече имаме интерес към плътските неща, а нямаме интерес към небесните неща. Има такова послание, винаги е било посланието едно и също във всяка една епоха за църквата. Така Христос се обясняваше за учениците си, да внимават, да постоянстват и да изтърпяват. И той им обясняваше, след малко ще чета тези неща, какво той е говорил на тях. И тези слова остават на нас. Ние трябва да внимаваме не на друго, освен на Писанията. Това на апостолите и пророците, това, което написаха. Добре, Мартин Лютер, Жан Калвин, онези, хубаво, но вижте, на нас ни остава тук това, защото това е светилото, от което имаме нужда. Защото нашият Бог тях е определил, апостолите и пророците, да донесат посланието и то да бъде запазено. Ако Мартин Лютер е бил възстанал срещу антихристите, ако Ян Хус е бил замирисан, на изгорял, той е бил заради Божието Слово. И Словото казва така. И те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез своето свидетелство. И какво? Защо? Защото до толкова, че мразиха собствените си души. Защото за тях беше Словото Божие вече ясно. И кръвта на агнето беше достатъчно за всяка една победа.
Затова, ако Христос на нас не е вседостатъчен и Неговата кръв не е достатъчна, ние ще намерим ще търсиме друг начин, за да устояваме. Разбирате ли? Както сега правят. Пусни песните и се изпълвай, брате. Направи така, предай се на Него. Айде сега, айде. Ето го, той е тука. Вярвай, довери се, той е тука. Защото няма друг начин. Защото те мразят Словото. Отхвърлиха Словото. И революцията е поради Божиите думи. Ние сега, искам това да го знаем ние, че тази революция, която е била във всички епохи, и сега също, има. Заради Словото Божие, брате. Защото тук са думите на Бога. Аз сме отвърлили Словото на Бога, аз сме отвърлили Духа на Бога. А те обратното казват. Буквата убива, а Духът е този, който дава живот. Духът е този, който дава живот, че Словото. Бог каза и Словото, и Святия Дух го донесе на съществуване. Бог каза какво? Слово. Защото Исус каза така, думите, които ви ги говоря, те са дух и живот. Кое е? Словата на Бога. Затова ние трябва много да внимаваме върху Словото Божие. И всичко друго, което идва във вид на християнство, на послушание, а не е свързано с писанията, то е безплодно. Може да има някакъв клас, обаче вътре да няма плод. Виждаме сеячът излезе да сее семето, едните паднаха на каменисти места, другите на такива места. Те пораснаха, обаче след време умряха и нямаше в тях. Може клас да са дали, ама плод нямаха. И затова и Христос казва, аз съм истинската лоза. И пък всеки, който казва, че е в мене, защото всеки казва, че аз съм в Христос, а друг Бог не ми трябва. Аз съм християнин, готов съм заради Христа, обаче виждаме, че плод няма. Той защото не постоянства, не пребъдва демек, не живее живот с Христос, разбирате ли? Има такива. И вземете пример. Не искам да дам такива примери, ама най-добрият пример е така. Защото мога да дам някой примерчета така, ама на добрият пример е това. Христос казва, който живее с мен, той дава плод. Разбирате ли? Да стоиш с Христос, да постоянстваш с Христос, 100% ще дадеш плод. Защо? Как постоянстваш? Защото Неговите думи, които Той говори, те са за тебе дух и живот. Защото каза Петър така, къде да отидем, като при тебе има думи за живот? Къде да отидем? Ето това е достатъчно тези писанията да свидетелстват за нашия Спасител. И ние да дадем вниманието си на Него. Разбирате ли? Словото, думите на Бога ще ни разпалят както ние въргаме в печката дърва и въглища и повече гори. А не въргай да видим на печката дърва и въглища. Ще има ли огън? Няма, то ще изгасне, ако има там огън. Чакай да запаля печката. Няма вътре дърва и въглища или нали, нещо, само палиш кибрита, въргаш изгасна клечката, изгасна. Просто ето това е. Когато ние нямаме Неговото Слово в нас и ние не внимаваме на Неговото Слово и не го запазваме в себе си, ние трябва да размишляваме ден и нощ върху Неговото Слово. Тогава вижте, ние сме това, което каза нашия брат Любо. И ние сме тогава като дърво посадено при потоци води, чието лист не повяхва, но на време дава плода си. Защото той е при водата. Ето това е да бъдеш в Словото Божие. Да внимаваш на Неговото Слово, тогава има на тебе яснота. Иначе, тъмнина е. Няма ли Словото, няма светилник, няма за тебе светлина и ти си в тъмнина. И поради тези неща няма как да устояваме. Как ще устоим? Как трябва да устояваме ние? До край, който изтърпи, нали? Той. Но ние искаме да се активираме така. Аз не искам да кажа, че вижте, нали, нищо лошо няма в това, което ще ви кажа. Бог е този, който ни помага.
във всички неща. Разбира се, че Той. Но след като Той ни помага, ние трябва ли да сме неблагодарни ли? Да не бъде. Нали, трябва да съдействаме. Той ми казва, пази се от това. И аз казвам, Бог да ме пази. Нали? Да, Бог да ме пази. След като Той казва, бягай от това, не прави така, аз какво трябва да направя? Той Господар, Той баща и какво иска от мене? Активация. Послушност и покорство. Разбирате ли? До такава степен ние правим, че така казваме. Бог като може да направи, брате, Той ще го направи, Той вече ни изяви това, което трябва. Разбирате ли? И ние пак искаме от Него помощ. Боже, помогни ни. Боже, помогни ни. Но ние трябва да бягаме от греха. Да бягаме от това, което Бог ни казва. Ето така ние ще устоим. Защото идват лоши времена и казахме за Ной. Ной какво направи? Сложи чертежът, разкри на децата си, на жена си. Елате сега тук. Ето го, нали, това иска Бог от нас. Той, инженерът, там и казва. Това така трябва да се прави, това така трябва да се прави. И те правиха децата. 100 години, бе, хора, 100 години той проповядва и те го мислят за луд. Казват, остави го, това фарисей му. Се казва словото, да бъдем святи, да бъдем какви искаме да бъдем. Днеска ще обложим за друг път. Другата година дойде, пак ние не сме се оправили. Искаме и чакаме другата година да дойде. Другия месец вече ние остаряхме и пак сме същите продажници. Не можем да прощаваме, не можем да обичаме истински. То кога? Така ще бъде. Участваме с онези, които ни карат и не трябва така да бъде. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите. Нали го знаете този първия псалом? Да. Той е чудесен псалом за нас. Истинските вярващи са тези, които устоят до край. Тогава ще ги видите. Ти от тях ли си? Който да устоиме. Всеки ден. Днеска устоях. Утре идвам. Утре ще устоя. Хайде други ден дойде. Хайде другия месец дойде. Така всеки ден. Днеска, ако не можах да устоя, предадох моя Спасител. Трябва да внимаваме, разбирате. Ето това е постоянството. Пребъдването. Да стоиш в лозата и да даваш плод. Да мине сокът през тебе. И той да идва и да те изобличава и да кажеш, така е. И когато той минава през тебе, ти да кажеш, мини Боже. И ти да не правиш това, което е като зло, да го покориш на Христа и да го направиш. Тогава сокът мина през тебе и те направи да даваш плод. А ние, Бог ни казва, а ние какво правиме? Няма да го направя. Как тогава Божия дух да не направи плодоносни? Не, че ограничавам Божия дух така. Но няма непокорство. Няма непослушание. Чакай да мина, бе. От тук, нали? Чакай да мина и ти стоиш там. Казваш, не искам. Не те искам. И ела тук, бе. Не искам. Противи се. Разбирате ли? А ние трябва да го обичаме, защото той изяви любовта си. Добре. Да престанем до тук, да? И да продължаваме. Има, защото много четене. Разберете, много четене има да четеме. Ще прочита само един стих и с него можем да завършим. Зелял durdan şey. Kim var sende? Buradan da uçtu. Daha çabuk olacak. Kardeşler. Kaybetmişim.
Павел, знаете за него. Когато той е заплашвал църквата и е преследвал, гонил я, и Бог го срещна и вече победи го. И той говори за него така. Защото аз ще му покажа колко много трябва да пострада за моето име. Това не е послание само за Павел. Това е послание за всички народи. Ще бъдете намразени от всички заради моето име. А който стои до край, той ще бъде спасен. Ще бъдете мразени от всички заради моето име. Причината, за да бъдем намразени, е той. И ще бъдете намразени от всички народи заради моето име. Когато ние започваме да живеем за Божието намерение, тогава ще видим, че наистина е така. На друго място казва Исус: вас светът не може да мрази, а мене мрази, защото аз свидетелствам за него, че делата му са нечестиви. И когато ние не вършиме светските неща, ние вършиме бамбашка работи, тогава знаете, че както него са намразили, така и нас ще намразят. Разбирате? Така че, какво исках да кажа? Да устоим до край. Ще дойдат различни неща. Обаче ние се съобразяваме с Словото Божие. Че ще дойдат войни, ще дойдат такива работи. Някои ще ни мразят, някои ще ни отгумват. Но от нас се иска послушание към Него. Търпеливост, точно така Петро. Дълготърпение. Да устоиме до край. И да бъдем плодоносни. Ако не сме, тогава има макас. Рязане. И ставаме чоп. Боклук ставаме, разбирате ли? За огън ставаме. Ставаме за подпалки тогава. С това ще искаме от Бога да ни получава и това, което научаваме, да не участваме в тези неща, които светът ни изисква. Много са нещата, които светът иска. Обаче ние не трябва да бъдем компромисни. Ама го правим ги. Не трябва така да бъде. Разбирате ли, брате? Разбрахте ли нещо? Има ли нещо, което да питате? Да, всичко е ясно. Ще бъдете мразени. Не казва, че ще ни обичат. Защото вие сте решили, ние сме решили да следваме Него. Ако някой намери живота си, ще го изгуби. Разбирате ли? Защото става дума за Исуса Христа. Не става дума за някой си човек, а за Господа. А Господ е святият Бог, който говори срещу греха. Ако Той е нашият Господар, братя, Бог да вразуми всички ни. Дано да сме разбрали Неговата обич към нас. И да се разпалваме към Него, разбирате ли? Да го възлюбиме, защото етерли дил себесен, възласиля себесен. Да го възлюбваме Бога. Много трябва да го възлюбим. Много, защото Той направи много за нас. И Неговата кръв е достатъчна, за да победиме. Когато цениме Неговата кръв, че тя беше да ни умие от нашите беззакония, да ни очисти и да може святият Бог да бъде доволен чрез тази умилостивителна жертва, чрез Неговата кръв, с която Той отиде при Отца и като има нещо, Той знае, че има платена цена за нас. А ние да кажем: виж, аз се моля за тях, нали, Отче, ама ние не сме покорни. Всички, които го обичат, нека се отричат от себе си, бе, и да го следват. Това е начинът. Нашият Исус направи достатъчно за нас. Показа любовта си. Че Той ни обича. Гите биле, сложи себе си на кютука, седничи, разбирате, легна си там и спасява. Спомнете си как спаси онзи човек от дясно. Спомни си. И за мен, когато дойдеш в царството си. Той го направи. Макар че не може да диша, там стои, така да стоиш ти. Едвам да... И той казва: днес ще бъдеш с мене. И на него му удоволствие да не спасява. А след като той иска да не спасява, защо ние
не правим това, което Той иска. Защото Неговите думи са дух и живот. Бог е този, който ни вдъхна живот. Тъкна в човека жизнено дихание и ние станахме жива душа. Бог ни вдъхновява чрез словата си и ни пресъздава. И ние да отвърлим миналото си. Ной осъди светът. Ной осъди. Хората казват, аз имам водно крещение, аз говоря на езици, другите завършили консерватория, другите завършили бакалавърски степени имат. Обаче, казват, аз спасен съм и пак продължават в греха. 100 грама от това какво имала, 50 грама от това какво имала, еди какво си, какво имала, еди що си, какво имала, ала какво има. Добре, ще видим накрая. Тези, които устоиха до края. Тези, които донасят плод. Те са. Бог да ни благослови. Амин. Бъде слава на Бог, че Той не е преставал да изяви любовта си вече. Добре, това беше и за тази вечер. Добре, че постоянно продължаваме да се събираме. Слава на Бога. Има нещо се случва все. Пише обяма. Ама пише да оплави за там. И все пак Бог ни събира да бъде слава на Бога. Наистина аз казвам за себе си. Аз всеки Божий ден съм сломен от Божията любов. Всеки ден. И това не е на празно, дето се събира. Да. И ето, и този билет замина. Остана друг билет. Еми, Свърши се. значи си тук вече. Да. Така се усещам.